Здравейте, хора на телевизия, националната стрелченска телевизия. Вие сте с шоуто на простолюдиите. Чакай да си включа камерата. Аз използвам Mobizen, защото заради клиповете тук. Нека да видим последното видео вчера, където е епизод или част 2, този сега целия. Дами и господа, извинявам се. То верно, виждаме логотипите на Кумото. Дами и господа, извинявам се. И аз помислих, че съм още на живо. На живо не съм. Сега съм на R. Утре пак сме. След това е на рубриката Начален удар. Или не съм, защото аз съм наживо съм в YouTube, ето и испанската версия Mundial de Clubes. Световното, или т.е. световното клубно първенство, ето влезнах отново в логото. Ето как изглежда. Но така има според мен. Не съм наживо в YouTube, това не е верно. А вижте. Как да няма дискриминация, кажи, как да няма. Как да няма, като всяка седмица казвам, че аз съм на пангара. Битови семената от бутилките на Кока-Кола втора час. Днеска ще правим с две имена Дани и Мони. Тагнете в коментарите 3 приятели и един от вас ще спечели двойна покана за мега концерта Стария Криско в Пловдив, зала Колодрум на 6 септември. Стъпка 1. Казвам Дани и Мони и вижте какво се получи. Дани, Мони, Мони, Мони. Дани, Мони, Мони, Мони. Битът ще е много лесен. Каса, бас и клап. Нищо повече. Дани, Мони, Мони, Мони. Ей, и сега най-важното. Ремикс. Здравейте, приятели, ако не сте видяли новия клип или новото интро, вече правя клипове 10 пъти на ден, значи хора, да видим профила на TikTok-а, т.е. TikToker 2241, ако не сте знали, ето, да ме последва в YouTube. Влезнам в профилната снимка. Искам да влезна в профилната снимка. Влезнах в профилната снимка. Нека да видим TikTok-а. Има място, освободих доста място, не ми казвай. След това ще гледаме тук на живо Красен Бонев. Ето TikTok. Приготвен съм за лайфа. TikTok. Да изчакаме. Клубното първенство. Първо имаме Лионел Меси, Серхио Бускетс, фенове на Ал Ахли. Лято 2025 гледаш световното клубно Реал Мадрид, Хала Мадрид, верно. Миналата година беше УЕФА Евро, сега е FIFA. И след това световното Fortnite топки. То е световното първенство, Мундиала. Със сега имам 825, почти стигаме. Мегабайтовете. Тоест, ето клипа, където обявих, че ще го има в сега в YouTube. Аз така е положението, като чуеш, ето сега съм с такава блуза. Тук що? Огня от мен разпалва. Здравейте,
снимам част 2 от в клипчето, където казах. Уши повече да не правят. Събрах. Здравейте, приятели, не мога вижте от тук. Профил на Пламен! Ние наснимахме профил на Пламен, майка му. Ето 208 последователи, последвате, а? Тя прави хубави клипчета, ето на Пламен. Еко моя приятел, тук долу. Отгоре на мене сега. Вижте колко гледания са каченото видео. Не. Не знам, ако съвсем си намери жена, но айде, бе, намери си, бе, човек. Не е трудно, та е грозна. Чоп грозна е. Та. Какво ме интересува? Здравейте, приятели, само... Изтрих клипчетата, където крада. Телефона прави... А сърцето прави тук. Може ли да видиш влезахме отново! My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his freed from desire, mind and senses. И как да няма дискриминация? Кажи как да няма? Как да няма, като всяка седмица се показва? Кунка! Добре дошли в YouTube, Кунка! Кунка! Да я видим в TikTok! Не, чакай малко минути. Моля да не е Валери, моля да не е Валери, че писна от тоя пущеняк. Не то, бе! Видим профил на Коце! На Коце Никол. В профилната снимка, освен такъв от 9, защото само ЦСК. Да видим. Nightmare Before Christmas. Не. Да, така е положението и ще се изключа камерата. Така мога видите, хора. И завъртам, ще ви видите камерата. Ман. ЦСКА! Албания! Валери, където скип. Мен намерили по-добър от мен, Разберете тази глупост. Ето голямото училище, където уча тази септември. Ямаха. Да. Лятото ще мине в... Ето, Пати Бойко, Пати... Чакай малко да го... Пати... Не, бе! Пати Бойко! Управляваш много лошо! Да ти хлопа! Пати Бойко, управляваш много лошо! Не бе, чакай, не! 3, 2, 1, старт! Бати Бойко! Управляваш много лошо! Ти да ти хлопа!
Да, Европа! Непослушен ме Бог. Бойко! Си почерна за теб. Верно, политиците много... Тук бяхме. Само ЦСК, верно, браво! Ивчо. Това ли е Ивчо, бе? Чакай, да? Окей. Иван Динчев, последвай ме, моля. Кръстова гора. Тези слушалки вече... Да... Аз, Хан Аспарух. И бърдей, тъжи жив и здрав, прав и корав, не да роден. Този ден роден сега ли? Ново предизвикателство. Ново предизвикателство. Кой каза? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Просто... Или аз исках да го направя. Исках да го броя. Браво, бе! Браво, бе! Браво, Филип, бе! Браво, бе! Браво, Филип, бе! Браво, бе! Браво, Филип, бе! Да видим човека, където трябва да се появеше в този профил или да се появише в този канал. Вече ще се. Да видим малко. Изчистих място, бе, бабицата! Изчистих място! С колко място трябва да изчистя сега, бе? Почи ме, Вигер, аз съм Геров за мен. Сега щастлив ли си телефон? Изпочисти! Колко още ще почистя аз? Колко? Управляване на телефоните са лоши. Мечето тук ще го дръмна в бой. Добре, ще го пусна. Здравейте, любители на монети и банкноти. Днес ще поговоря за... Айде изчезни, бе! Да видим. Този, където беше, казва, никой не този цвят, аз знам тези, аз съм ги видял.